Здравейте и добре дошли в Vlogmas ден 24! Аз току-що се изкъпах и дойдох да закуся, за да мога да започна след това с влога. Но мама ме изненада с най-хубавата и най-коледната закуска на света и нямаше как просто да не снимам това. Сега ще ви покажа. Гледайте каква красота! Това е моето кафе, което почнах преди да вляза в банята. Това е кекс, който мама направи. И това е тиквеник. Красота! Ей така даже. А? Уникално. Сега сядам да хапна и след това ще отвориме кутийка номер 24. Така, вече закусих и съм готова. Вижте каква хубава шапка мама ми подари с перлички. Много е сладка. Сега. Остана само една кутийка. Толкова ще ми липсва влогмас, макар да имах толкова премеждия, беше много забавно. Утре съм обещала още едно видео, но то няма да е толкова влог, колкото ще обявяваме основно победители, ще четем коментари, понеже има страхотни коментари. Аз ви чета всички коментари, просто нямам време да ви отговоря все още, но се зареждам много от всичките ви коментари, така че утре ще е основно фокусирано върху това и най-вероятно ще ми вземе цялото време и някакви предизвикателства мисля да направим, но не обещавам нищо в момента, тъй като съм си във Варна, винаги ме отвлича времето и това, което искам да правя със семейството си. Сега отваряме последната кутийка и в нея се крие, надявам се, най-хубавото нещо. Ето това ми е най-любимото нещо на Essence. Това е тази палитра, за която аз съм ви говорила, между другото, в други видеа. Палитрата с хайлайтери, като за мен това са хайлайтери, а това са бронзъри. И това са ми любимите бронзъри. Така че, идеално. Сложили са му и някакви празнични орнаменти, но ги продават и по принцип отделно, не са само в календара. Така че много се радвам, че имам тази палитра, тъй като на мен ето тези бронзери, които ползвам, ми свършиха. И сега ще си имам още едни. Това беше от календарите. Сега излизаме на разходка. Отивам да се видя с дъщеричката на една наша семейна приятелка. И той е приятелка на майка ми основно. И да, тя каза, че ми е гледала видеята и ме харесвала. И сега отиваме да се видим с нея. А след това ще се разходим и с друга част на Варна, която все още не сме показвали във видео. Така че се надявам този влог да ви хареса. А вечерта ще се събираме семейно и тогава ще обявя последния giveaway, който е много хубав и нямам търпение така да ви го кажа. И така, да, останете на линия до след малко. Тя се знае, тя ми мърда. И сега, боксера. Малко дете, но това е много момче. Малко дете. Ах, как си сладък! Милото тук! Арчи! Помоги си, не сме с подобни! Да намеря друг мъж. Точно за 300 пакет. Чинито! Те изглеят! По-скоро се е пуснали. Много е сладък как позира. Мене! По-скоро се е пуснали, защото вижда, че не е младо. Вече сме на гости. И тук сме цялата компания. И сега искам да ви покажа само каква прекрасна украса. И вижте това колко е красиво. Това е най-красивото прес папие, което съм виждала. Просто е уникално. И да, сега дойдохме да се видим. Значи,
Искам да уточня, че аз такова приятелство не съм виждала. Дени и мама са приятелки, откакто аз съществувам и го знам, а те са приятелки от преди това. И винаги, като сме идвали на гости, аз най-много обичах да идвам на гости тук, защото винаги е толкова красиво и да. като в приказка, подредено. Вижте само каква маса. И вижте каква красива краса. Много е красиво всичко. И така, сега ще се видим още малко и после ние с Норито имаме някакви задачки, но да, ще се видим по-късно. Ти какво стана? Защо? Арчи? Ехе! Добре, спокойно, мамо. Ще ма с главничката ли, мамо? Не, чеки, чеки, чеки. Ой, мили, като как се стресна. Виж, мамо, я виж тук, кой ти не си чу. О! Подуши го? Естествено. Нещо аз пак ще полая. Нещо ще не е съзка. Там има още една котка. А, виж го. Ама че защо мамо така реагираш? Аз за първи път го виждам да реагира така. И аз искам такава тераска. Е, това е, да, това е най-хубавата тераса на света. Вижте, това е моето първо училище. И моето. И на Нори. Кирил и Методи. А ето тук е второто ми училище. Това е първото ми училище. Норито учеше тук. Аз учих тук, в Търговската гимназия. И още взето тя като имаше проблеми в училище, само ми звъни и аз излизам от часа и идвам да я оправя проблемите. Много красива гледка, направо уникална. Ето го и морето. Това е хотел Черно море. Това е толкова стана. Ерчи? Не, виж сега. Ей, това му е лайнето на него по принцип. Арчи, какво става бе? Аз за първи път чу. Ерчи, гдеш? Страх ли те има? Ама това е две котки. Арчи, страх ли те има? Питбол! Арчи, от колкото е страх, мами? От това. Ще те изяде? Това убие. А, не сме да се чува нещо. Не, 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 аз си мисля, че като го удариш, ще няма. Няма, те са си. А, че на малко. Аз мисля, че като го удариш, ще се чува. Я усили там, Рен. Той трябва да научи Дани, според мен. Да, не съм ще научи. Той може да си да може страхи в цял ден. Това различни. Каква сложна техника, има и педали. Три педала. Няма натисни. За какво са педали? Барабан! Добре, маме. Чакай малко. Да покажем някой. Ето, аз тези ги разбирам, от които ги пишат. Че разбирах на пиано, не иска да барабани, защото голямо приключение. И пак, и пак. И Арчи тук. Ти гледа. А, Латино. Да, я мать.
Айди! Идвай по-бързо! Замръзнахме! Айди, айди, айди! Бързо! Бързо! Айди, бягай към него! Мил, разплакали са! Благодарим ви, че пътувахте с авиокомпания BMW Йоана Петрова. Уу, нали там пласкат? С Норчето вече ще си лягаме и реших да приключа предпоследния влогмас. Не съм снимала много след срещата ни с приятелката на майка ми, тъй като ми падна батерията и искахме да се разходим, имаме гости от Турция и мисляхме да ги разведем наляво надясно, но всичко е затворено и накрая просто седнахме в едно кафе. И след това се събрахме за бъдни вечер с семейството и общо взето не съм снимала. Но сега трябва все пак да приключа влога и да обявя giveaway-а за днес, който е за мен най-хубавия giveaway до сега. И тъй като не исках да го нося с мен, за да не го повредя до Варна, ще ви сложа сега едно клипче, където ще видите кой ви е подаръка за днес. И утре имате време, сега като кача видеото, може би ще го видите утре. Утре в 8 часа с сестра ми ще седнем и ще изтеглим победителите от всички giveaway и ще разкрием мистериозната загадка за годините на майка ми. Тън-тън-тън! Да, но всичко това утре. Това беше от днешния влогмас. Надявам се да ви е харесал. Ясно го се надявам. Днес беше малко по-различен, но за мен беше много интересно, така че смятам, че и на вас ще ви е харесал. А утре ще има финален влогмас, който е на Баш-Баш Коледа. Бай, брадър! Баш-Баш Коледа. Ще се разходим отново по центъра, светлинки, коледно настроение и така нататък. Ние ви пожелаваме весели и топли празници. И всичко най-най. И до утре. Утре ще си казваме чао от влогмаста, защото ще има още един ден. Така че чао и до утре.